В днешното видео аз, Запова и Бургера играхме новия админ абюз, който имаше нов сайбер евент, плюс нова крафт машина, от която крафтнахме най-редките брейнроци в играта. Така че останете до края на видеото и се абонирайте, а също така изключително много ви благодаря за 10 000 последователи. Ще направя insane giveaway в Discord сервера ми, така че влизайте и не забравяйте, че в brainrotsbg.com Cerberus е на скандално ниска цена, а с код HYPECHO даже получавате отстъпка, така че газ към сайта и приятно гледане на видеото. О, HYPECHO, какво става, гайс? Чай да пуснах да си... I'm scared to stop and run events now. Не. Сега не ми кажа, че ще го Minecraft. Има лавака ле, приню, братле, няма лавака ле, презенте ле. Сам яде електронно... Електро-клако. Клако електро. Майко! Трабери ле, фламенги ле, бурбурони, лулулони, чимпазини, банани. Кой има офер за Гарама Сайбър? Biggest Cup, докарай ми тази Гарама Сайбър. Спална са нещо, спална са нещо. Фишборд се спална. Не, тази. От 50 години да беше спускал стрим, реал. До учителката нормално, брат. Какви са крафтовете ми, гайс? Значи има... Лавака искам, гайс! Аз ще си го взема това фишборд. Майко, тук между другото всичко трябва да се направи, защото ще стане много рядко. Кое бе? Той електрото, за какво ти е бе? Електроклакото, барат. И аз така преди си мислех за кой ми е Сингапуре Карпаче, ама я гледай сега остана от него. Бурбурони или лунилони? Какво? Какво? Абе, пич, ти си нагъвал зрънчо докато говориш, бе. Окей, Бургер, разбрахме, брат, релакс. Охо, то снапла. Ще крашне всичко, брат. Аз буквално го чувам, все едно ми е на ASMR, брат, с този зрънчо. Ще крашне всичко. Готови ли сте? Компютъра замина. На мен дори не ми се пускаха евенти. Абе, о! Bubblegum машин. Кукинг. Харамбов, разбрах бе, брат. Да споми го още 30 пъти да табанна, ако искаш. О, Прецо робото. Че какво? А те Прецо робото Токрафт. Майк, това прилича на Сингапуре Карпаче. Да. Прилича, брат. О, Джимпрос! Майко! О! Чат, някой има ли някакъв тъп Headless Horseman, че тук само той ми липсва в индекса, някакъв слаб. Мен ми крашват брейнерите, вижте, тук чилвам Савера, а не. Къде е Вера? Аз си лета, ама съм си махнал килимчето от един час между другото. Тук чилвам Савера. Наистина няма да коментирам между другото. Наистина няма да коментирам какво в момента се случва. Искаш ли кетопат фрин? Не, брат, задръж си го. Иначе боря. Вярвам, че го направиш на дракон, тогава вече може да го поискам, не е бас. Аз сам изпълнах избейс, айде отивам за леки. Нещо има ли, брат? Нещо има ли в тази база? Нищо не е. Бах скенерската база, брат. Аре махни ми това, бе. Искам да си взема. Много бъгва, брат, наистина много бъгва. Ко стана, е, брат? Чай, че ми пращи трейдове. Тук някъде ми дефри дракон, нещо е. Added command for auto skip craft. Аре бе, от... След 3 години... Аре, брат! Завка слак, соло нещо нямаш ли, брат? Да, в момента той са пром да взема по принцип. Яре, брат, хубаво. Да не ти кам какво се случи. И колко слак своди останаха, братле. Аха, да, и аз. Да не ти кам, брат. То наистина няма нищо в тази база, бе, батерст. Чат някой слак сода и фрагола. И Дин. Ти направо изчезнаха за секунди, бе, брат. Давам ти лавака, фри. Давай, брат. Давай, Чочо, как се пишеш, ма, брадар? I love you, бро. Верно ли от Дин са ни трябва и не го взех? Да, буквално. Аз взех това между другото, взех рибата. Между другото, май бургер е винен. И аз ти е смисъл. Да, защото аз имам място и не съм взел най-траш брейнрота ли какво? Май бургер е винен, брат. 0-10 рейджбейт. Продължавам си взем лъки бокс. Мой рейнбоу пичоне макина. Ей, това. Чочо, пратите, братле. О, ти прие веднага, ева. Може ли да питаш бургера или запката дали искат фри кетопат? Виж, знаеш да не го даваш, знаеш, че да не го даваш не, така. Не, аз му отказах, защото не съм алчен, брат. Да. Какво за фрагола, братле, мога ти дам... Аркадоко съм си. Искаш ли ти Чочо, много ти благодаря, брат. брейнрот да ти освобода място или не? Чочо, много ляв за тебе, брат. Малък? Обичам те, брат. Ко? Да ти взема ли още някой брейнрот да освобода малко място тук в базата ти или не? Еми, че... Добре, гайс, не било то joiner logging. Брат, няма да изламе. Гепни още един. Аре, то. Чакай бе, брат! А то спич с Minecraft, дета, аз чак да... Ко стана, бе? Майко...
Не бе, още е Джим Броз бе, брат. Ама то беше предишното. Майко направи този, брат. Да бе ти, майко мила, запка. Абе, то верно се променило. Ма то се Не. промени се преди рефрешва- половин час бе, брат. Абе, той се рефрешка на всеки 21 минути, виж. Да ти кажа ли колко слак соди останаха, братле? Ти трябва да си бърз, брат. 67. То се рефрешка на 20 От минути. 200, братле, точно 0. Хе-хе. О, я гледай то джитата, тук само на бургер лепса се спомня. Охо, то снапа, брат. Бъдете готови да ви гръмнат компютрите. Чайте да отворя малко леки блокчета, аз представя. Ара, бе. Бургер е коста е. Че? Бургер аура. Biggest cup. Biggest cup. Нищо хубаво. Чат, нямаме слак сода, тук станаха големи фалове. Нищо хубаво. Ако отвориш атако ти давам дракон. Biggest cup. Много баламоса го, брат. Ой, ако стават с тези брейн роти, брат. Too much На pressure. слак сода. Фраго, някой има ли чат? Слак сода, млак. Да, давам гарама за... Майко... Бате, аз дори не мога да си взема парите, бе, стига. Чат давам гарама за новия крафт. Да, и аз давам гарама за новия крафт. Не, знаете ли, ако давам гарама за... Да, за новия крафт давам гарама. С какви Моята свичове ти гарама ли е даваш, торта? С ливай. Много фраго. Брате, ти имаш и... И ко беше другото, брат? И слак сода имаш и фраго има, брат. И сега като му пратя, брат, няма да има нищо. И аз ги имам, аз ги селнах. То и аз ги имах, брат. Дай хулигана, брат. Да им Какво? поемаш, брат. Шадват тик-таки. О, то си има слак сода. Гай, сега да ви комента. Имам лавака. Принципно... Сервер! В уста е, то судя има хидра дракон сервер. Брат, някой ако има двете, мога да даме ета с голд гарама, брат. Мисля, че е дабл офер. Алексчо не е геймър, инсейн, менталити. И не слага нищо. Добре, брат. Давай, хулигане, давай. Ако си мъж! Давай. Той продължава да не гъва зрънчо и да говори с пълността. Алекс, сега си спамил, брат, че се обърни внимание. Ей, йо, стъкнах се в шопа, брат. Пиче, буквално казва. Балак, може да мутнеш, брат. Си в детската градина още. Ако има шопки, брат, Дабл хулигана, брат, дабл хулигана, най-големия. Най-големия, много тежко маскамна, брат, най-големия, брат. Най-големия, брат. И се Пак кефеше направих да скапа. ел трейд, брате. Сега, който има фраголава, давам една гарама, брат. Давам една гарама, фраголава, Най-големия брат. или много те скръмна последно, кое от двете. Фраголава, давам една гарама, чат. Да те гаври бургера инсейн, брат. Брат, бургера с него, той вече годините те го хитва, че не знае кой кога А, тебе не. Я, тихо ти. Ти ми дишаш във врата, моето момче. Къде е учителката, братле? Не знам. Хайп, че трябва да питате. О, Аре, брат, тик-так как го Сакур! промених на тик-так Сакур крапт? Нюкляро и марячи. На кой си дадох? дадох? Нямаше легия, брат. На кой си дадох марячето, брат? Не, брат. Някой иска да трейдва с мен. Аз имах такова и го дадох на някой. На Анди го дадох. На Анди го дадох. Гагас. Чат. Да, искам гарама. Чат, дайте ми Чат нюкляро и маряч, моля. фраголала, чат, фраголала. Давам гарама. Не искам толкова неща, брато. Не. Имам нюк. Трейд, прати ми трейд. О, марячи! Привет, бро. Поздравя на учителката. Кой се Не, деля? искам толкова много Кой се неща, деля? брат. Заповядай, брат. Ти се деля. Тия тук, тия не ми трябват, брат. В смисъл, много място ще ми вземеш. Хапче се е събрал с двама анкъла, между другото, да. Чат, фраголала, давам гарама. Не мога да му го напиша. Чай. Защо не мога не Давам мога ли да пиша гарама. на тия знаци между другото? W Алекс Камберо 12, наистина. Даде ми марячи голд. Аз Чат. май имам нуклеаро, и аз той малко. Чат Не нюкляро искам някой. толкова да изхвърля инвентар, да даде 2-3 брейнрота, бро. Той за такова. Чат, кой има нюкляро? Няма да ви дам гарама, но все пак. Имам маряч. Фраголала, който има давам гарама, брат. Остана ме, брат, не ми да прием трейдър. Драко, къде води, Драко, къде води? Какво? Драко, къде води, добави? Какво? Къде No води, way. добави, брат? Не, брат. Толиеро, паве. Драко, къде води, да добави, бе, брат? Брат, то свали цялото валило е, брат. Не, бе, брат. Не, бе. Той тук що май го Не. обясни, брат.
Не, брат. Той тук що лежит го обесцени, май. Не, брат. Аз квитвам. Майко! Той Вонстър е знаел, брат. Аз Наистина между другото, наистина между другото! Аз квитвам, брат. Чакай да му пиша, че му дам цялата им база за скивието той. Не, брат. Сами нормален ли си, брат? Какво ти става, пич? Запка, давай да спамваме, давай! Не мога бе, брат! Знаеш, че от 300 Серберуса останаха 2! Това нашия, брат. Раздава днеска Церберус на вонката, той самия за себе си няма, брат. Тук знаеш какво ще стане, ако спалнем един дракон, бе? Брат! Не, банете го то с нашия, банете го, не сега. Запа, братле. Що щупя нещо, бе? Нюкляро поне дайте, гайс, едно нюкляро ми трябва, плиз. Молете се, бе, брат, какво се случва, брат, всичките за... Церберус! Къде? Давай, купувай! Плащам! Пич, плиз, моля те, брат, какво да ти ядна, няма ти дам дракон за факан Церберус. Не. What if I told you guys, Dragon and Cerberus, какво написа? Не, брат, стига. Стига, пич, аз си... Махни дракона, бе, тапанара, махни шибания дракон от машината, бе, махне. Чат, треднах си скибидито, погледайте какво става и се треднах и строуберито, всичко по вина на запвката. Да, аз съм виновен, брат. Абсолютно всичко. Не! Ресетна го, махна го! Махне и тик-така и... Да, те са, той ги рефрешка. Добре, всъщност... No dragons were even crafted. Майката ма щях да крафтам, брат. Супер. Супер, гай, значи все пак сме изгаврили. Майко. Пича, буквално се изгаври с нас, лъд. Брат, аз почнах да трепира, бяга отка. А тази машина защо е невидима и виж как... Абе, брат, знаеш колко щеш да е трагично, ако верно беше оставил е така дракона в юз. Брат, аз съм насрак. Аз не се бъзикам, аз направо дрисках. Умирам от въздуха. Alright. Та знаеш кой казал Боката на стрима, брат? Брат, аз го изгаврих хайпче. Верно това е казал. 100%, брат, 100%. Как се изкърпва? Сега дали не му е тъпо, брат? Като сам е написа, че има 0 крафтед. Имам оферта, Ники искам фраго, брат. Друга оферта не искам от тебе, разбираш, братле? Служи кукито. И кукито. Калика, брос! С кукито служи, брат. Кукито, куки милки, бич. Ай, бро. Лика, коликъпто. Брат, това е една безполезната. Ти имаш 3 лика, брат. Аха, но да, пиян ли се? Калика броз, бе, брат. Ти друсаш ли, брат? Ти друсаш ли? Ти друсаш ли, брат? Ти знаеш колко е, ако ти трябва лика, да, бе, ние като го вкараме тук, нали ще крафнем още порядко нещо, бе. Да. Сега всеки момент ще се случи, брат. Не, това завката е някакъв нереален, не сега. Не стига, че заради него стринах строуберито за 2 дракона. Да. Точно аз съм ти виновен. Зари за нюкляро, прати ми де. Търся спешно Церберус, братле, разбирам, че ти се скефи, че има дракон, обаче вече няма. Може ли слак сода? Не, брат, трябва ми да еш 3 гарами за слак сода, брат. А то дори и да тръгнете да ги крафтвате, то трябва да мине някакво време, май, докато се крафтват, нали? Ти ако си ги пуснал в крафта. Давам 10 гарами за Церберус. Да, крафтинг тайм 1 час и 30, да. Зари, брат, какво искаш за той? Само не ми казвай гарама, защото ще краша отна. А и то нюклярот не знам дали ми трябва вече, брат. Той като махна тик-така. Дайте ми фрагова, брат. Фрагова давам гарама. Фрагова да. Диги на... Какъв е това брейнрот, бе, брат? Диги нарвах. Къде паднах, бе, брат? Аз паднах извън мапа, бе. Капитано и фишино. Идвай, вади фишито, вади. Няма да стане бе този номер, брат. Ай, брат, банете го Те този време нашия, струват повече от базата тия, това брат. ще стане по-рядко, сега ще го менкаме 200 милиона в секунда на спаун. Това ще го направим над 2 милиарда, брат. То нашия се цигани. Не, наистина, банете го. Бандът Не, брат, няма как да стане, брат. Бандът гай, брат. Капитан Моби буквално ти намеря и сега. Драк има ли валио, да или не? Буквално тук що... Няма, брат, няма валио. Дай тук мога ти предложа едни работи. Брат, брат, то сме извади сайбър тик-так, брат. Ще кажеш, че е нещо майко. Тик-так са хур! Майко, защо не взех нюклеарто? Майко! Чат до Иран, избайдави. Чат да го рънна ли това? Аз нямам нито един от тия. И той кенсълна.
Какво трябва за тик-така? Нюклеар трябва ли още? Да, Зари, динозаврите трябва, Зари, трейдваме Зари, приеми покан, Зари. Зари, приеми покан, Зари. 15x. Снапва. Самчо за нюк, ама брат не ми искай много неща, плиз, защото няма шанс да дам гра. Видя ли сами какво направи споко, то няма 0 спалнати дракона, то буквално го каза. 0 спалнати дракона. Мога да ни излагал, брат. Тихо е, бич, мокни бе, бургере. Тихо, че правиш нещата после. Imagine. Няма имеджин, пич. Брат, какви работи ми даваш? Вонката сигурно като го е видял това и почна да крещи: мале, изгаври хайпчо, майко, загъби, брат. Няма го вече, пича. Гъгъс. Взехам фриски били. Самчо, ако си Рио Сигма, ще цъкнеш реди. Аре, брат, бъди Рио Сигма. Самчо, докажи си аурата, брат. Докажи аура. Самчо, има ли аура, гайс? Чак, гледайте какво се нарича аура сега. Самчо, има ли аура? Давай, Самчо има biggest аура ever. Майко мила. W, наистина. W за това момче. W in the chat. W. Спамете му W Самчо. Има ли Валю? Не, няма Валю, брат, мога ти дам една гарама за него. W Самчо, гайс. Спамете W Самчо in the chat. Какво стана, брат? Аз не мога да го сложа в... Аз крафтвам тик-так, by the way. Добре, радвам се за тебе, братле. Радвам се, че крафтваш някакъв безполезен брейнрод, който няма да ти трябва никога. Не знам за какво се радваш, понеже ако го изпуснеш, ще ми даваш 3 такива. Аз току-що крафнах нещо по-хубаво, дет никога няма да го видиш само в този сървър. Big За колко крафнах то лагва сървъра, брат? Да, между другото гъга сме, ние не знам как ще менкаме сега. То няма да менкаме, брат, тук няма да съм менка. Ама аз го крафнах, аз не се бъзикам. Тик-так са хора. О, готово, пуснах го. И аз го пуснах. Моят ебър стъп for index. Чай новия индекс, бе! Ти добре, че ми помогна да взема Divine Bust, брат, мерси. Да беше казал, скипна ми. Скипна ми и на мене. Мали. Какво правим сега? Какво правим? Клейм няма ли? Чай, имам я. То, че има клейм има, ама... Много лагва, човек. Аре, рискит, пускай. Мога да го чакаме докато сървър не се пускай. То го пусна, верно. Батите фля. Къде е? Джим Броуз, брат. Къде е, бе, брат? Ето го. Вкусна? Джим Броуз. Завка, да, пред вас там е. Тука съм, бе, брат. Аз лета, мен нещо ми изстреля, брат. Майко, много яко изглежда той, брат. Много яко изглежда, между другото, има някакви анимации с тях. Крашна ми, гъгъс, не ги виждам. Чат, да пускам ли тик-така? Чакай, аз ги купих. Пускам тик-така, гайс. 3, 2, 1. Много лагва, човек, много лагва, брат. Бургере, наблюдай ги. Ама пред коя база? Пред твоята? Брат, няма значение, просто и двете бази, гледай. Просто гледай. Много лагва, човек, много лагва. Купи го, бе, купи тик-така, бе, брат. Купи го, бе, брат. Не. Буквално го купих, брат. Буквално го купих, чат, купих го пред вас, нали всички видяхте как го купих, брат. Аз ти как да изчакаш малко сървърите да се поправят. Чат, всички видяхте, че го купих, нали? Бургере, видя ли, пич, наистина. Това е... Ето, купих го, всички спамят, брат. Буквално го купих, брат. Той просто се телепортира в базата. Запка, брат, това сега защо го правиш? Защо? Разбирам, че ме мразиш, ама толкова много ли е, брат? Брате, виж си трекет, аз тогава сгоре. Я по-добре с мене, защото моята база е такова. Между другото, един щеше ми даде хилика с мутация за гарама, обаче аз не приех, защото се чудех какво да правя. Какво се случило? Спря минета. Какво стана? Путро, изпусна и двата брейнрота. Да, то с малкия брате, платен, той винаги ги изпуска, чат. Буквално последните 5 видеа, брате, той е изпуснал всичко. Да. Хората могат да видят, видеа, той е изпуснал всичко, брате. Даде точно, защото могат да видят. Да. Най-хубавия брейнрот изпусна, брат. Бах ти оправданата, най-хубавия брейнрот изпусна, брат. Да, Стели, даде ми фри от един и дун, не е като запката, наистина. Да, не е нещо, ама сървъра лагваше на мастия и вие решихте да ги изкарате от машината, така че... До някъде сами си го направите. Бургера, брат, тук ще да я защитаваш, не да им тролиш, лад. Бате, вие сте си затролене, лад. Половината заплата отиде, братле, за то с фарагола, лада. Зато и ще дам 2 грами, знам, че съм ненормален, между другото. Или да дам 2 грами. Да покажа ли видеото от кое го...
Вижте Майко, блоковете! брат. Вижте блоковете! Йо, я ще си взема един. Чайте, не дейте да вземайте много, брат. Тос пак. Всички са за мен между другото. Този знае кой Абе, има пич, най-много. аз съм най-бедният тук, бе, дай един лъки бук. Чакай, дай един на мене, бе. Аз нямам. Чакай! Йо. Йо! Ело, админ, брат, наистина то направи излагва тук всичко, брат. Ела, я ми, ти що са защото про- запкът не може да менка един брейнрот, наистина. Да, Един. показвам ли? Какво да показва, що се видя? Какво да... Изпусна Да, ми бе, то се тик-така. видя на видеото, брат, бе. Да, и Изпусна ти ми ми изпусна Джим тик-така. Броса, брат. И ти ми изпусна Джим Броса, брат. Изправенето, То тик-так, бе. дето всеки втори го има, брат, ле. Еми, Джим Броса вече всеки втори да ти Да, със сигурност го има. Да, ти що го нямаш, но... Ко да ги правим, чат? Бургер, ако прави тук, той е за окраса. Бургера, не бих щел така неща да принеса. Абе, пич, ти тук само, аре да не се обаждам, че ще стане много грубо, брат. Чат, да ги крафнем ли тез? Ко да крафтваш, е, пич, аз нямам той. Камера, рамена! Какви са тия имена, бе, брато? Ти само кажеш, чикатера. му ги измисля. Йо. Тази машина, след като треснах играта, най-накрая е довършена, бе. Майко, дадат ми фричи аура. Абсолютна аура. Аз No не way. иска силнах. Не се очудвам, брат. А, аз селнах вчера една. Давай. Сега ако някой има елот, борите си там другото. Someone said add headless horseman. Да, yes. Add headless horseman to the craft. Да. If I do that, chat might just end me. Между другото. Чакай, ще си взема. Аз така съм само за окрас, тук ще ходя си взема да хапна. Да, отиди, братле, отиди. Без той хайп, че изтроли бриеротите, брат. Това се обада да е запавка, я си трейдвай там. Не се обърши. Инсейн. Чат, някой хупалика лика? Или моби? Моби или хупалика лика? Имам нюклеаро. Чат. Две хуи. Ко стана, на удреска ли? Латако с мял. Пъмпкин. Той рядко ли Ти знаеш, че аз май дадох на Васто Galaxy такова с мял. И пъмпки ми имаш, мисля, че. Айде, 25 екслък между другото, не че ще ни даде нещо. То няма да се усетия пит. Фана. Намери ми 2 челина, брат. Чат, да давам ли граната тук? Правим ли го той? Намери ми 2 челина, що ще убие иначе, брат. То спак. Ще излежа, пич. Имам лос буритос. Моби. Така кефилите, приятел. Опа. Тайде. Така кефилите, приятел. 2 грами. Толкова лъртва мобито. То сега сме се... Сега ще цъкне реди. Average. Той сега понеже знае, че си трябва и ще те троли, брат. Biggest cap да ти адна и тикта. Take this or leave it. I'm not adding. Нищо повече няма да адна, by the way. Take this or leave it. Цъка реди. Да дам ли 2 гарами, тик-так и чурито за... Той. За какво да ги давам? Той и без това брейнорът ще е за запвката. Запвка да го прави ли да го менкаме той? Кое? Да взем ли мобито да правим той с фишиното? Брат. Ама ми искат 2 гарами, чурито, банито, 500 милиона и тик-так. Брате, ти фишин да не ти кам какво лъртва, брат. Да, пич, ясно ми е. Взимай го, аре, Това взимай. е. Пич, тип на изплащане за това вече ти е четвърти дракон. Брате, ти само фишин колониното струва колко цялата те база между другото. Даже не са капвам. Дай аз да го крафтна, защото съм по-готин. Да, бега от тук, брат. Не се пресня, пич. Не да го крафта, аз ще го крафна. Брат, аз ще го крафна, ти казах е, пич. Не ме пич. Виждате ли, значи не стига, че аз трейдвам за тях. Фул скамер. Зато и вас не Чат, фишиното струва колко базата му... Стробери елефант! Какво? Спря ми нета. Не! Стробери елефант ли? Какво? Чай, че ми спря Няма нета. стробери. Няма стробери. Брат, само като го прочетах той и нета ми спря директно, разбираш ли? Той компютъра си знае работата. Пича ни пранкнала, брат, то няма. А той е елегант в лигото да не говорим, брат. Да, ясно ми е, да. Да не говорим колко толкова с бази нямаш, брат. Тя си знае на коя Антонейтва, чил. Ай, пич! Дай да крафт! Той знаеш, че май спря това, бе, брат. Взимай го, брат, аре взимай фишилното. Да взимам, бе, брат, то спря той. Не е спря, брат. Будеш дар, много ти боря за розата. То това е роза. Давай, бе! Майко, то с нашия троли. Взимай фишилото, бе. Чай, че мога да удари нещо, бе. Между другото, ако го изтролиш,
Отиваш да Не, ги стан. то ще бъде изстреляно, брат. То ще бъде изстреляно. То са... Отиде ми взимаш Аз ти не знам, новите на аз втория за етаж. ти не искам, брат. Давай. Представяш сега се спалва с той, Сайбър. Майко. Нали знаеш откъде ще се спални, брат? От тъпата машина, брат. Но... да не взем да Сайбър лагам. Диги Нар Той ще е инсейн. Ако се спамне, Чачи, крафтам ми още нещо, брат. Крафтам ми още стробери, нещо, брат. байдове. Той ще въртва стробери. Чакай, Много Чакай, Много крафтваме добре, новото много най-рядко добре. днешно, между другото. Най-рядко нещо е той. Малко. Давай, 3, 2, 1, давай. Бургере, трябва много да го гледаш. Тук за живота си ти такова, брат. Гол! О, гол ти! Чакай, Базата ми, хайпчо, базата ми! Давай, купи го. Майко, виж кого е, брат. Айде да дойда тук да гардвам аз отзад. Брат, бургере, тук за живота ти, между другото. Аз дори не съм бъзикан, съм много брат, тук. Завка, май спас ми се обади, между другото. Ама ти ако изпускаш ще трябва да кажеш обаче. Спас ми звъни. Спас. Звъни, брат. Чай звъна на... Искам да звъна на един човек, братле, защото знам, че той няма да дойде да го изпусне, братле, ама... Че аз кога съм изпускал нещо, брат. Няма да го коментирам, брат. Чат, W, само при запуката му се слушат такива работи. Само при запуката му се слушат. Вижте, кой го крадна той нещо в България, бе? Слушате ли, разбира? Кой? Чат, кой? Аз му взех капиталното и вижте как се отваря. Това е, брат. Спрянето! Лагна. GG! Къде? Майко. На твоето Майко. Не го ударила нито една мутация, бай да ви се още. Бургере, не зад мен, брат, че нещо... Да бе, тук съм. Окей. О, хитна го! Ууу! Добре. 3 милиарда прави, бай да ви. Ко? Верно ли, бе? Не, работай си. Дай файра! Аре бе, брат! Файра мина 5 пъти през него. Бомбардиро май го хитнам, бига скап. Не го хит. То свара много троли, брат. Бургере, стой на базата ми, да. Не, но Адам, твоята база съм, да. Буквално съм отпред. Какво бургере, къде си? Не ме удари! Бургере, брат, моля те, нали? Това нещо ме удари Бургере, във въздуха. стой във въздуха с келничето, брат. Ма то ме удари във въздуха това. Аре, как не го... хитна го, файра. Файра ли? Окей. Да, ти е един от най-редките брейноути чат. Бай да ви. Буквално силно е 10 в света има в момента, даже и толкова няма, брат. Ние за хайпчо, гай. Ако си дадеш цялата база, може и да си помисля да ти го дам, брат. Да. се снимаш само с него. Това май има OG. Ой, къде бе? Тук пред базата ми, Чай, че пред се загледа базата в чата, чай, че се... Спира ми. да гледа чата. Не гей. Той между другото наистина World OG. Защото е голд, той е one of one, не са бъзикан. Между другото, ако OG делим половина на половина. Аз вземам цялото OG, ти вземаш един дракон. Все пак тук намерих най-редкия брейн рута, именно капитана. Може да мъкнеш малко. Ще правя трейд в момента. И не го виждам. Трейдваш Я го малко по-късно. Я го малко по-късно го такова. Свърши. Много строг, брат, ти си аутист, брат, наистина си аутист, брат, Брат, ти имам чувство, ще ми спре, ето и бургера ще го изпусне. Не, няма го изпусна. Аре да. Аре, този го пак ще ципни ли, бе, брат? Между другото, май свърши админа. Да, админа буквално свърши врата. А не. Майко, удари ми нещо точно като го купих. Брат, имам твато за чилините, само единия чилин трябва да вкарам вътре в машината. Къде е чилина, бе, брат? What the fuck? Видял го. Базата ми, ало. Добре, това ме хитна във въздуха. Бомбардирото те удари силно. Бати... Бомбардиро, Не, дай. Чакай. Дай бомбардиро, верно. Добре, стой. Секунд, купи го. Крафтай другото. Крафна го. Майко, няма право, пръснахме на това админа, брат. Йо, получих дракон. Не, брат, стига. Гавриш. Ето ме, тук съм. Anyway, си получи дракон, брат. Само 6-7, нали, от базата му. Какво? Добавя Стrawberry елефант! А? Ама за хедлес само. What? Няма, Ето това е бига скаве, брат. Никога няма да дам, всъщност... Да, никакъв шанс, брат. Буквално ти казах, аз дори не разбрах. Аз мислех, че няма стробери. И аз мислех, то нямаше в началото. Той май паркна първи път. Оле, чакай, че Ма се той е оплаши. бига скам, бе, брат, за деш хедле за... Да. Брат, хедлеса е 126 бройки там в света. Свърши ли админа, между другото, нокап? Май да. Да, май свърши. Има го 10 минути, GG. С машината го получих. Взел си дракон. Той не го казва на никой, между другото. Помълчи си. Не казва, че взел дракон с машината, окей?
Аз ти казах, че не е Тихо излагал. е, пич, тихо е, бургере. Мокни ме. Защо? Защото цялата ми база е с дракони, брат, заради това. Просто тихо, брат, плиз. Пич, менкаш ли нещо е, пич? Менкаш ли нещо? Махай ги тия с работи, то не строят нищо, брат. Аз крафнах най-рядкото нещо в цялата машина и лада ми хелпваш тук, брат. Да, Digito е Gold, One of One в целия свят. Айде, пич, изоставиха го, айде. Като много знае, изоставиха го. Добре. Няма запка, айде. Казах ти, няма запка, няма. По-бонката ти каза си гледаш ротата ли. Топ 10 сад моменти в кариерата на запката. Бонката буквално му каза... Аз имам акаунти с това. Ама не трябва Казах, някой да бягай, го пич. държи. Бягай, Ай, пич. бейл тук! Изчезай, пич. Ай, бейл! Включи стрейдовете, не мога, брат, защото ако ги включа и го изпусна, ще ме убият. Не мога да се доверя на хайпчо да стои само, брат. Бургерите Моля, стои на базата, брат. Не мога да се довериш на мен. Да, буквално ще спреми това, брат. На Не мога най-великия ли- от тука. Май. Не мога левна от сървъра, брат. Буквално не мога левна, аз имам всичките ритуали. Буквално ги имам. Не, бургера трона, бургера ме удари. Буквално ми трябва само още един човек, дето да мога му се доверя, брат. На мен можеш, тръст ми. Довери ми се, Не брат. мога да се доверя. Тръст не ми, мога да брат, се тръст доверя. ми, тръст Не ми. мога. Тръст ми. Запка, брат, ако го изпуснат, ти даваме един грифин. Не, че нещо, ма изобщо ще го удари това нещо, защото... Брат, То не по- мога да вляза по- да по- направя ритуалите. Ние го пазим в момента за ритуалите. Левни, аз ще го менкам с бургера. Брат, ще спре интернета и после трябва Няма наистина брат, толкова, брат. тръст ми бе, няма да После не спре. може да ми го изплачи с Давай целия бързо, етаж, брат. давай, бургере, купи ги двете бургери. Добре. Брат, бързо няма как да стане, брат. Отивай, Ела на моята тръгвай, база, ела на моята запка, база. тръгвай. Отиди на моята база, бургере. Бургере. Добре. Купи ги, моля се, бургери, не дето, защото тук става въпрос за много... 3 секунд след нета ми спря зам. Бойко, чак викам, че го изтролих. Спря ме нета. No way. Верно ли бе? Спря ме нета. Запуска, ела бър! Спря ме нета, брат. Ай, купи го това поне. Майко, Верно ли го? да, верно изпря нета. Абе, пич. А това между другото има 3000 секунди дилей, брат. Ай, запка. Аре да го купиш, добре. Запка нета ми спря, брат. Едно си тръгна. То верно си тръгна. Това... Digito ли как бе? Буквално запката го предикна, буквално започнахме на менкаме и го изпря. Бате, запълката иска да убие в момента, бе. Че иска да те намери просто. Запка, виж, at the end of the day, аз ти давах капитан мобито. Сеща, нали? Той беше левна вече като ти спрянето, нали? Да, беше левна вече. Аз нямаше какво да направя, то ходи към моята база. Брат на този спит, на този спич няма му върна Джинджер Дракула, аз. Добре, дай да се държа тогава този брейн, брат. Аз стане. Брат, ти трябва ми да плачеш с нещо, брат. Да. Дори не са базикам, не, аз не са базикам, брат. С какво ти път? Брат, ти тейкна риска да лефнеш, защото ти си виновен. Аз само те питам как ти спря нета, но аз те чувах. През цялото време как викаш спря ми нета. Не знам, а между другото, знаете ли кое е интересно? При мен базата на запката още е тука. Знаеш кое е интересното, че аз съм в сървъра и само ви виждам как се само тебе сте, брат. изчезвам между другото, да. Виж, не съм виновен, сам е виновен. Май сървърът ти се такова нещо, защото аз те чувах, не ти е спря. Аз си Да. викам, че ми спрянете, брат. Ама аз нямаше какво да направя, защото те ходеха към моята база, смисъл, аз какво да направя. Не, ти някой да направиш, да, аз не Да. трябваше да лествам, защото то с малкия брат нищо няма да се доверявам повече. Ма какво да направя, бе, брат? О, рез на сървърите! Моля? Рез на сървърите, изгубихме това. Майко! Моля! Майко! Добре, че отиде в базата на бургера. Добре, че го изпуснах. Щяхме да го изгубим, защото сега се войдна другото. Майко! Завка, пиш, сега ти трябва да ми плащаш. Наистина. Аз го купих между другото. Да, обаче то се войдна сега, защото реснаха сървърите. То се войдна. Сега се войдна и нямаме чилито, а ако менкахме и другото и то ще да се войдне. А вижте, че има евенти тука. Сега има евенти. Завка, пич, сега кой ще кажеш? Кой е хайпчо, а? Кой е хайпчо? Чакай малко,
Ко правиш? Чак, коса с чувството, брат. Реснаха се брат, сървърите, били са Чили бъгнати изчезва. и другия брейнрод се махна. Майк, то с малкия брат така. С кой играеш? С хайпчо и с един питбул, брат? Питбул, защото съм здрав като питбул, брат. Зога, бе, бе. По-скоро, защото това като питбул. Чак, вижте ко ми изтроли хайпчо, човек. Абе, добре бе, някой друг освен хайпчо ще споменеш ли, какво става? Брат, брат, ние повече няма да викам за админия, пич. Да, Виж ясно. какво ми бе. изтроли, брат. Да, добре. После ще отида на почивка една седмица с считалката. Викай, хайпчо, брат, Ама къде отивай, си? отивай, да, аз ще платя, повече не се връщай в играта, бе. Палячо, бягай откъде. Тега само на шефната екран, брат, ще ти споделя пред двете ми, брат. Как така, бълката за друго не ставаш, брат? Джиджи, брат, чакай, то спише те ли изостави преди малко, каза си бягай. да, Дай той ме за изостави, брат, по-ако буквално ма заеба. За по-ако идва в София, по-добре да не го водиме при теб. Да, той ще бъде изпан то с малкия, брат. Виждате ли какво става Вижте, за бе, брейдера брат. ти, гайс? Виждате ли? Вижте какво стана, бе, чат, вижте какво ми изтроли, бе, брат. Че дойде с едно Викайте, BMW, брат. че дойде с едно BMW ти пошляви пред прозореца, брат, да диждаш стожди, брат. Брат, той ще бъде изсипан то с малкия, брат. Няма да има прозорец за него даже. О, не мога, брат. Запка един дракон за този брейнерът, искаш ли? Виж какво ми изтроли, бе, брат. Да го индекса ще може ли? Или? Я чакай, какво толкова изтролил, брато? Виж какво ми изтроли, бе, брат. Какво седи пред него и само реве, брат? Брат, разреви се на стрим, моля те. Виж какво ми изтроли то с малкия, бе, чат. Разреви се на стрима, брат. За брейнерът, плиз. Я да го поддържа малко, е. Чай. Ще няма да държиш, бе, брат. Ти дори няма да го индексиш, бе, брат. Не Чай. ще да ти дам на тебе. Чай го поддържа малко, брат, стой. Бургери, ти някога бил ли си във Франция? Не. Стой да го поддържа малко, е, брат, при себе. Знаеш какво ще да искаш да извадя друг да им подариш, бе, брат. Аповка, стига е заболяма главата от тебе, не си А, брат, ти не се обажда много там. Чакай малко, е, пич, стой, пич. Ей, питбул, бой си. Да го поддържа, брат, да го поддържа, брат. Как че искам да му пишете да го биете, бе, брат. Просто не заслужава, брат. Искам като го видите в даскал, брат, по един пресник от мене. Да го поддържа, пич. Не, искаш да го поддържиш, да видиш. Да го поддържиш. Ей, йо, ей, йо, Какво ей, йо. Да го изкарам да го поддържиш, Аз брат. ти казвам, че е с... Психически и физически тормоз. Запка, дай да го индексна той. Нищо няма да дам, брат. Нищо няма Дай получи. да го индексна той, пич. Дай да го Ще индексна. ме Ще демонетайза, брат. стига сте се били тук. Да, един Нищо индекс, няма получи, един индекс, брат, един индекс. Нищо няма никакъв индекс, нищо няма да дам на този. Дай го индекса. По-добре го сила на брат, по-добре да ти го дам за индекс. Аз ви казвам с Богом, приключвам за днес и вие си се карате тук. Бругере, чакай, че то Six Seven дете Сайбър трябва да ни го дадеш. Не мога да, левка и бургер, айде, приятна вечер, бургере. Приятна вечер, бургере. Приятна вечер. Заполка хайпче е в... О, не дей ми каза адреса на брат, не го пиши в чата, бе, брат. Дай Чай какво. малко, аз този леки бок, аз си го взех. И аз си го отворих. А, брат, кома интересува ти какво си Да, взел, да. брат? Мен ме изпоред тук, брат, Виждаш ли, запката за брейнерът е готов на всичко, брат. Не дава Да, път на да. мравката. Карамата мога да ти дам, ако искаш, но си села, си е мой. Абе, хайпче не живее в младост, брат, аз го знам къде Не живее. е вярно, там съм, да, там съм. Да, с тия толкова, гайс, приключваме стрима, че тук почнаха да се доксват и ще стане сериозно положението. Не, кап, бе, баланс. Чай, брат, че имаше един картоф, дето ти знаеш адреса. Верно, брат, верно. Запка пичи да го вземам това, за да го индексна, ще може ли? Никога няма ти го дам ти нещо, брат. Защо? Никога няма ти го дам, брат. Защо? Маско съм направил. Младост до гробищата, той там ще влезе, брат, след. Опа, извиняй. Пича нарочно на троли, брат, вика, извиняй. Извиняй. Спрахте ли сте джавката? Искаш ли грамата верно или... А тя аз няма ли взега, брат? Не, също. Ай, пич, сега си ми взимал работите, брат! Запка, излезе мен една работа, знаеш. Добре, окей, Брат. ако не си я взел ми я поискай, окей, аре, изчезвам аз. Не знам дали съм я взел, трябва да влезеш, брат. Запка, баща ми звъниш, че до след 2 минути, окей? Баща ми звъни. Сега идвам след 2 минути, брат. Окей, брат, окей. След 2 минути идвам, брат. Айде, Окей, брат. айде, брат. Еми така, гайс, ако ви е харесало това видео, абонирайте за канала, понеже сме много близо да хитнем 10 000 последователя и не забравяйте brainrotsbg.com, най-добрите брейнроти в момента е намален даже и Церберуса, така че отидете и го вземете с код Hypecho и се чуваме в следващото видео. Чао!